Да снимам вече. Вижда се. Чакай първо да те покажем тебе и после. Виж как изкриви кепа. Това е, да. Покажи ти, обясни. Алуминиев кеп за колко беше? 22 лева или колко беше там? Виж, това е душица. Душица, сега трябва да извадим куката от устата. Ето. Каква голяма уста може да... Да ме лапне и мен. Те лапне тебе целия. То може да ме пребори. Чакай само. То може и зъби да има. Зъби няма. Шаран ли е? Шаран. Обикновен шаран. Дай само Чакай, че от някъде ти... Той ти е в сянката твоята. Кепа, че не си хванат. Така. Сега го обърни малко за снимка. Ня? Ето го, той ще гледа. гледа. Не, наклони го така. Изправи го така, както си плува. Но трябва да му изваря куката първо и тогава ще се галим. Добре, и по-голяма, отколкото си мислеха. Виж това мъничка кукичка. 10 номер. Скъсала се в устата му, в устата Да, му? тук е специално точно на кепа, като го хвана. Така. Добре. Ето това беше. Той ще скъса живарник. Ето го. Живарник няма, той ще го върне. Чакай, обърни го да го снимам право. Да, сега спри клипчето и да направим снимка. Чакай отгоре да го снимам, като не го обръщаш ти. Ето го. Огромен. Постави си ръката над него да видим колко е голям. Така. Чакай, снимка ли да направя? Да.